Може ли предоставянето на социални услуги за възрастни хора да се превърне в перспективна част на дейност у нас? И кои са най-новите интерактивни възможности за потребителите? Това ще научим в следващите минути от Нина Димитрова и Марко Ганчев, които са партньори в компания за социален домашен патронаж. Здравейте и добре дошли! Здравейте! Дейността ви започна официално в края на 2010 година, когато спечелихте една от големите награди на Empower България за иновативен проект. Вярвахте ли тогава, че година и нещо по-късно ще стигнете до резултатите, които имате днес? По-скоро преди година и половина се надявахме, че ще постигнем резултатите, които имаме днес. И в края на всеки месец с една надежда поглеждаме часовете, клиентите, услугите, които сме предоставили. И за сега всеки месец приключваме с оптимизъм, тъй като часовете на грижи, предоставени в дома на възрастни хора, се увеличават със всеки един месец, т.е. търсенето продължава да се увеличава. Към момента, според информацията, която последно открих, имате около 30 клиенти и толкова така, асистенти. Социални асистенти, които работят. Да, всъщност това са актуалните данни. Около 30-35 клиенти месечно и около 30 асистенти, които са социални асистенти, извършващи ежедневни посещения в дома на възрастните. А как започнахте в началото? В началото започнахме от един идеен план и с 0 клиенти и 0 асистенти. Така че развитието е доста голямо. Да, голямо и бързо за толкова кратко време. Защо като че ли в България тази услуга в момента е доста слабо застъпена? Услуга за възрастни хора, като че ли повече за малки деца има социални услуги, които се предоставят под формата на частна дейност? Това като че ли е една доста голяма ниша, която не е заета? Да, услугите, които са за деца в дома, са повече. Това е обективно, тъй като че ли на хората им е по-лесно да отделят средства за своите деца, отколкото, колкото и странно да звучи, за своите родители. Финансовия поток определено е в обратна посока, от родителите обикновено към децата. Но в крайна сметка състоянието на една държава се определя именно за, като оценяваме какви услуги получават хората, които имат най-голяма нужда. Това са възрастните и болните хора. Нека да кажем сега нещо повече за последните услуги, които вие предлагате, съвсем модерни и в крак с развитието на новите технологии. Каква е новата платформа всъщност? Новата платформа сме нарекли Teletask и тя обединява две услуги, които са нови за страната. Първо, накратко да ги сравна с това, което предлагаме в момента. Докато домашния патронаж предлага услуги в София, а двете нови услуги могат да се ползват от цялата страна. Т.е. това ограничение териториално вече не съществува. Едната услуга е телеасистенция, наистина нещо много ново и много модерно. А другата услуга е Teletask Info, която позволява посещенията, извършвани от асистенти в дома, да бъдат проследявани онлайн и в реално време, както от близките, така и от нас, така и от всеки, който заявява такива посещения. Всъщност това означава заявка, проследяване и отчитане. Това всичко се включва в услугите, да, най-важното, които предлагат. Е, че сме поставили социалните услуги вече върху основата на доказателства и че всеки, който желае да провери дали наетите от него асистенти за дейности в дома или за грижи за негови близки, може да го направи това чрез платформата. Не е задължително тези асистенти да са наши служители. Как става отчитането? Отчитането става при пристигането на асистента в дома и при тръгването. Набира се телефонен номер без разход за услуга, за телефонната услуга, след което всеки, който е заявил за своите близки това, може онлайн, чрез платформата, да провери дали графика, който е заявен предварително, е спазен от асистента. Това е много важно за всички тези, които са извън страната и те имат близки в България. Знаете, последните години младите хора заминаха, но техните родители останаха тук. И за тях е особено важно да могат ежедневно и в реално време да проследяват дали това, което те са така пожелали като грижа за своите близки, го получават в действителност.
Интересно е, че вашата платформа може да бъде използвана, да кажем, и от общини, и от други ползватели, освен вашата компания. По какъв начин ще предоставяте услугата? Всеки, който има интерес към тази услуга, може да използва платформата, като задава свои графици, прави свои заявки и съответно проследява за себе си тези заявки, които е направил. Добре, как разработихте системата? Как разработихме отделни елементи? Чий опит почерпихте? Отделни елементи на системата сме започнали да замисляме, още когато замислихме домашния патронаж, това е телеасистенцията. Другите елементи по-скоро изникнаха от нашия опит като домашен патронаж. Какво ни е необходимо на нас, за да може да функционираме добре и да отговорим на търсенето на клиентите. Така че много неща се срещнаха взаимно, а иначе като по-интензивна работа, може би последните 4 месеца бяха посветени на изграждането на тази платформа. Споменахте ми преди разговора в студиото, че сте почерпили опит и от Германия, също така от Великобритания. Какви са различните системи, които работят в тези страни? Разликата в телеасистенцията специално най-общо се състои в това какви мерки се предприемат след спешното сигнализиране в мониторинговия център. Тази услуга все още не сме обяснили, може би малко трябва да я обясним първо. Като в един по-разработен вариант, освен контакт спешен с близки, с спешна помощ, също така мониторинговия център разполага с социални асистенти, които по-спешно справят посещение в дома, така че много бързо да отговорят на нуждите на заявителя. Този модел функционира, например, в Испания. Един друг модел на предоставяне на услугата е в Великобритания, където мониторинговия център организира спешен контакт с близките и спешно повикване на медицинска помощ, за да може да отговори на нуждите на възрастните хора, които са сами в дома си. Нека да кажем сега нещо повече за сигнализирането. Тук има един апарат, който всъщност ще се използва от възрастните хора. Ако се наложи те да потърсят помощ, какво следва? Да, услугата телеасистенция е с превантивна насоченост и чрез един апарат за грижи в дома, който може да видите тук, всеки в една по-критична ситуация може да подаде сигнал към мониторинговия център, било то чрез самия апарат или чрез устройство, което е разположено на самия човек или на ръката, или като гирдан. Ще ви показали към камерата отсреща, колегите ще направят кадъра. Това е нещо като часовник. Да, има на този уред един бутон, с който, когато има критична ситуация, бутонът предава на апарата за грижи в дома, а вече апарата сигнализира към мониторинговия център. Тази услуга е много важна както за възрастни хора, които получават ежедневни посещения, защото когато се извършват ежедневни посещения, независимо дали от наши асистенти или от други организации, извършват се конкретни дейности за 1, 2, 3 часа. Останалите часове от денонощието, човек се нуждае от възможност за свързване, успешност с социален асистент. По този начин той е обгрижен. Има една превантивен елемент в тази дейност. И другата група от хора, които могат да ползват тази услуга, са тези, които са напълно самостоятелни. Но въпреки това, те трябва да имат възможност, ако нещо се случи, какъвто и да е инцидент, да се свържат с мониторинговия център и вече мониторинговия център да предприеме действия по протокол, които могат да са свързване с негови близки, свързване с бърза помощ, изпращане на лекар и живот и здраве от ноември, поне за град София, планираме да стартира и успешното посещение от социален асистент. Защото когато има някакъв здравен проблем, всеки знае, че може да се свържа с бърза помощ, но когато има спешен социален проблем, било то заключване в посещение, в помещение или падане от инвалидна количка, това няма кой да го реализира към момента.
И да кажем още, че от есента също така ще бъде денощен мониторинговия център, нали така? Точно така. Сега стартирахме с 12-часов работен график на мониторинговия център и с няколко месеца ще можем да го осигурим на 24-часова база. А от ноември месец и това, което колегата спомена, спешно социално посещение плюс 24-часов мониторинг. Вие сега покривате София, чрез тази система вече ще може да покриете и цялата страна. По какъв начин обаче ще може на място да се реагира, кога тази мрежа от толкова много асистенти ще бъде готова? Това е доста сериозна заявка. Хубавото на тази система, която стартирахме, е, че тя не зависи изцяло от нас като организация. Всяка една организация, както и всяко едно отделно лице, което иска да организира за своите близки грижи, които тук не говорим само за грижи за възрастни, всякакъв вид грижи, може да са за деца, може да е за домакинство, дори за домашни любимци, може да използва тази система. Тоест това става възможно благодарение на включване на много повече участници в организирането на тези услуги. Това е един интернет сайт. Точно така. Който може да се ползва при какви условия? Условията зависят от това, от какво човек се интересува. Има различни модули, като някои от модулите абсолютно свободно могат да се ползват, например, подаване на заявка за определени услуги. Други от модулите, които изискват организация, административна работа, като телеасистенцията, се предоставят срещу заплащане на такси. Разбирам. Нека кажем нещо повече като цяло за социалния патронаж, за домашния социален патронаж. Това е една форма, която всъщност е алтернатива на хосписите, да кажем. Какви са предимствата? Може би от една страна и финансовата гледна точка, колко по-евтино излиза да се наеме подобен народ, специалист или екип, отколкото човек да бъде настанен в хоспис. Да, моделът на нашата организация позволява в дома да се правят посещения за конкретни дейности. Не е необходимо човек да присъства през цялото време, като по този начин натоварва самия човек със своето присъствие. Разбира се, това излиза по-евтино в крайна сметка, да не говорим за цялото неудобство и този стрес, който хората изживяват, ако трябва да бъдат преместени от своя дом, независимо в болница, в дом за възрастни или в хоспис. В България ние ценим много своя дом, своето жилище и след като цял живот е граден, дори един малък апартамент в краен квартал, напускането на този апартамент е свързано с една лична трагедия. Грижите в дома са бъдещето. Разбира се, институционализирането е за по-тежки случаи, които се нуждаят от лекарска помощ. Но както въпросът с институционализирането беше преодолян в грижата за деца, които се нуждаят от родителска грижа, но няма получават от своите родители и се премина към други модели на организация, така също това е модел, по който ще се развиват и социалните услуги за възрастни хора и хора с специфични потребности. Те ще ги получават в дома си от квалифицирани асистенти и ние полагаме усилия да предоставяме тези услуги като качествено нов модел. Тоест с един висок стандарт, който близките и самите възрастни очакват и се нуждаят. Не като дейности, които се извършват от случайни хора и обикновено от неподготвени асистенти. Кои са основните ви клиенти към момента? Може би половината от клиентите ни са хора, които не живеят в страната и в този град, са за малко тук и организират грижи за свои близки, след което отново се връщат. Така че това е действително основната група хора, които търсят грижи за възрастни хора. А накажете ли нещо повече и за екипа? Вие работите с хора, които са, да кажем, на почасово работно време. Част от тях са и пенсионери. Да, точно така. Още когато замислихме дейността домашен патронаж, ние искахме да направим така, че хората, които осъществяват грижите, да са на близка възраст до тези, които получават грижите. Тъй като при социалните услуги има един много специфичен елемент, който най-общо може да се каже, че е необходимо хората да се харесат.
и това, че са в близки възрастови групи, е много, много добра гаранция това да се случи. А тъй като социалните услуги, въпреки че асистента отива с конкретни задачи и знае, че трябва да направи едно, две, три, ние има постоянната комуникация и трябва да са на едно ниво, така да се каже. Значи стана дума за конкретни задачи. Какви са различните пакети от услуги, които предоставят? Най-общо сме разделили на услугите като такива, които включват ежедневни посещения. Това са за хора, които частично се нуждаят от все пак ежедневна помощ, свързана с хранене, с личен туалет, ако щете. Другата група услуги са свързани с конкретни дейности. Например, ако е необходимо човека да посети болница или личен лекар, или да му бъде напазарувано, почиствано, сготвено. Това е втората група от дейностите. И третата група, това са грижите за самото жилище, за домакинството. Как вървят цените за един среден пакет от услуги? Цените варират между от ежедневните грижи, може би трябва да кажем, защото те са много различни, зависимост от това дали ежедневно се ползва една услуга или инцидентно. Но за ежедневните грижи варират между 240 лева, като базисен основен пакет за ежедневно посещение, да, и стигат до около 600 лева. Какви са следващите ви проекти? За сега бихме искали успешно да започнем този проект, който миналата седмица стартирахме, и предполагам, че следващите проекти ще надградят това, което стартирахме току-що, телеасистенцията и Teletask Info. Желая ви много успех и дано все повече да се разширява вашата мрежа. Благодаря. Благодаря за поканата. Нина Димитрова и Марко Ганчев с информация за услугата социален домашен патронаж.